Здравейте хора, днес ще играем с един мой приятел Friendly Battle в един и същи клан. Какво става, хора? Да, така, само трябва да намерим някой клан. И се включим заедно. Да, бе. Не мога намаля. Моята така, че няма повреди му е буксата не мога. Освен да си го изключат. Так, настройки към... В кой клан да влезем, където не иска. Ма после трябва да включиш в твоя клан, нали знаеш? Да, знам. Коя арена? Тук... Трета арена. Тук са 50 от Първа, 50. Първа арена. Еми аз вчера си го следих, кой искаш? Я кажи, че Тук не иска купи и тук са 50 от 50. на... Стига си пипал. Стига си пипал, не бърза. Колко секунди? Писал съм, аз съм на... Тихо малко, бе. Окей, дай сега ми намериш клана, бе. Сега намерих един клан. Дай първо, на тебе да ти вляза. Ела така, гледай, ела така до мене, ела така аз ще се събера. Какво правиш, бе? Той ще я вади. Не може. Аз мога да извадя. Не можеш. Това ще я долу, може да дене. Няма да дене. Брат, що? И не може и да хапи. Коф, чай сега. Ти пък много знаеш за костирноликите. Разбрах също. Дай. Дай! Някой, бе. Гати. Посмей още един път да ми поседнеш. Еми, ще поизчакаме малко. Ало, ко ще ти? Гледай сега. Кой звъна? Дай сега. Баба ми от Состой. Кой? Баба ми от Состой. Сострой е глух. Собстрой. Ти пък не можеш да го произнесеш. И мой приятел си прави базик. Тук няма да ме приемат. Тя, са вече, мале. Има, пускам лето. Ало. Ало. Игра. Мами, игра с Сашо. Чао. Не ми се обядва, Айде да... сега само да Да влезем. се нацна ли аз? Изчакай. По-вкрай го нацни. Там, ето. Сега... Хора, коста. Ние сега се опрехме. Още. Ето го първото. Клана. Тото с клан много такъв. Натискаш Join. И готово. Вие вече сме в клана. И... един момент. Взимаш още 100 джема. Така. Окей. Кой ще прати да играем? Ти прати. Да, ти. Аз. Да. И после аз трябва, нали? И тук трябва да Изчакай. Аре, почваме. Къде трябва да нацна? Тук. Да. Защо? Къде? Жълтото. Да. Сори, бе! Клан батъл. Сега... Ясно. Чай, играем. Да видим дали ще... не ми гледай, бе! Чай, това си сигурен. Мале, аз съм бил срещу тебе. Той сега ще му уби човек. Да видим. Не. Да, ще бия друг път. Ко? Пускаш? Ти бъзгаш ли са? Ти, брат, пускаш някакви слабички карти, човек. Трици и москитарки. Те са слаби. Да. Брат. Добре, някъй са силни, ама. Почвам да убия. Добре. Не, за кой пускаш гномите са, Взех ти първата кола. Аз ще ме вземеш, няма. Аз ще пусна един. Поне така ще го имам. Гледай са. Цък. Огнен с душчета. Готово. Не ме би. Нати, кралю. Ой, да тая. Знаеш какво направи? Борко,
Знаеш какво направи? Хвърли ми фарбол на Кинг Тауъра. А? Намали звука. Виж още нещо. Аз не съм приключил, гледай сега. Аз не съм приключил. Знаеш, че си много тъп. Защо? Такова нещо не се прави. Защо? Това е много слаба атака. Да хвърляш неща върху този тавър. Сега ще ме убиш. Да, много ясно, че ще ме убиш. Ако нямам хака, няма с тебе, не знаеш. Хака не става да играеш. Така. Добре, сега... Слушай си някои слаби карти, като моето е. Като моите карти кажи да сме... Една сила. Аз кой ти бих, кажи ми се. Хора, виждате ли какво стана? Победих го. Опасна работа си. И съм на второ място. Ай, дай се гледай. Ела сега да виж кой ще ме победи. Мамо, какво сляв за игра с вами? Не, вземи с телефона. Аз мога да го дам, Може да се съчу. Може би после. Даваш игра с него, ще изкъсам. Не! Ама я служи като моите карти, бе. Това ти те е служи. Стали? Много се е подбитам. Ко направо първи левел съм нормално. Ричард Клаш. Хора, играя срещу някакъв Ричард Клаш. Какъв този? Ало! В един мой приятел съм. Май се отмени. Отмени се. Добре, той пуска балон. В един обаче отидох с един мой приятел на гости и сега не можеш да бъде в един че също. Добре, хора, сега какво ще стане? Блокирахме му атаката, ще му вземем ли кулата? Не, той не уби Барбериана. Това човек много е. Добре, неговия 4 демидж. Хора го вижте колко. Колко съм силен, баце. Той сега пусна... Не, той сега... Играя ОМГ 11 левел елитки. Ари, играй. Айде. И двамата сега играем. Да, само че той е 9-та арена. Предполагам, че и на неговото видео ще се види. Видях знам. Така. И сега почваме. Много ясно. Аз вчера се изтеглих. Какво щеш? Не. 5 левел. Сбърках. Стеглих се преди една седмица. На черния ми телефон се стегли. Вчера се. Намали малко. Тати! Не мога, бе! Не ми викай. Добре, така се удържа за сега, пък още така. Взех я. Остана ми на 7 демидж кулата. Вземи аз долъг. Аз пък не. Виж какво да. Тебе ти е лесно. Ти си виж коя арена. Да, ама 5 път само били. Трябва да смениш. Аз моят телефон ще дам. 30 купи. Брат, и то 60 купи. Вау, човек. 400 ми трябва. 400... Тази трябва да се стигне на тази Ами, хора, предполагам, че ще победим. И това беше хора от мен. И добре, тук победихме с 3-1. Хора, победихме с 3-1. И имаме Crown Chest. Нека го отворим. Нищо интересно. Не съм. Брат, къде трябва да спра? Пуснал го на пауза, ама къде трябва да спра? Ти си го справя вече. Той да. Добре, хора, това е от мен.
Довиждане. Ви. Това да го махам ли се?